президент на увеселителна агенция «Шефът плаща». Ако искате да се сближите с колегите си, ако искате подчинените ви да са щастливи въпреки ниските им заплати, ако искате да съкратите по най-веселия начин екипа си, ние сме вашите хора! Сега специално за Коледа организираме мощни тимбилдинги и обикновени колегиални натрясквания. Вместо традиционните дестинации Банско, Боровец, Пампорово, Чепеларе, Рибарица, Троян, Трявна и Циговчарк, ние предлагаме нещо много, много по-екзотично. Палатков лагер край Марица Исток, плаване на сал по Дунава и ръкопашен бой с сръбски пирати. Посещение на Родопско сълце и участие в борба с бикове за кило червени домати сорт Биволско сърце. Ако пък разбира се, искате да си останете в града, предлагаме улично барбекю на открито. Значи събирате се около запален контейнер и го прескачате. Ако някой падне в контейнера, другите го взимат за мезе. За запалените по хазарта ще се проведе въздушна руска рулетка. Спускате се с парашути, 5 души, като само четвъртият парашут е здрав. Тази екстра, разбира се, се радва на голям интерес от страна на служителите и те постоянно я поръчват за шефовете си. Накрая ще оцелее само един, който ще си тръгне с ваучер за безплатно ползване на секретарката на шефа и служебното му парко място за един месец. Запомнихте ли? Увеселителна агенция «Шефът плаща». Аз съм Шона Тирбушонова. Обадете!